печеля, печеля за цял народ. Ако се губя, губя само мене си. Апостолски думи, изречени от светец, жертвоготовен, обречен на делото, Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам, не за някаква награда или отплата, а защото той се е венчал за България и нейната бъдеща свобода. Дяконе, ще можем ли ние, потомците, да те погледнем в очите и да се вречем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Силен и страшен апостолът бил, стария турски султан разгневил, рекал султана: яхнете конете, хвата слезнете, но Левски хванете. Диви потери, учебни злодеи, спирали пътници, Левски къде е? Нощем го чакали в тъмни гори, в кръстопътища, по канари. Чакали, но не могли да дочакат. Шапка невидимка носил с мълчакът. Срещали чер, изтощен въглищар, срещали турчин, замислен и стар, просят, търговец, младеж голобрат и големец от големият град. Ала бунтовникът смел, вълнокрил, никой на прашния път не открил, само пред българин с честно сърце Левски откривал засмяно лице. За трудното си дело бе отдаден и гледаше в очите на смъртта. Дойде денят, той, Левски, бе предаден, веселото го срещна с вечността. 3 дни без яка и макани, мълчеше Левски хана камен. Най-после тръсна рамене и твърдо проговори: не! Как не? Къде са вашите атаци? Навред! Из цялата страна! Кои са те? Не знам! С знаци се служихме, без имена! Добре, весели пишмалисте! Запитваха за 100 път. Кой ясни? Колкото агите, когато колят и горят! Признавате ли се виновен? Да! Пред народа за това, че може да се отърва и да се боря с вас отново! Не молите ли пътешаха за милосърдие поне? Миг Левски тресна, запъмтява очите му и викна: не! Навън! И край! А Левски беше до своето дигнал рамене. След него залата ехтеше могъщото му: не! До друго бе намислил коварния предател. Врагът усмихна с подол, Весилка му схова и тръгна той към нея с развяна бяла риза и с вдигната глава. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и дивница проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо, все тъй вълци бият в полята, старците молят Бог горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята слаб песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Бъди проклет, о, черен февруари, надеждата обесена на цял народ. Синът ти, мъртъв, майчице Българио, отнеха най-безценния живот. От този ден изминаха години, но болката те вари днес. Живя за теб, за свободата ти загина и името му днес за нас е чест. Свободен е народът и от душата слаби. Защо му трябваше